И да, какво става, хора? Аз съм Иван и се връщам най-накрая в Майнкрафт и в YouTube канала ми. Мисля да се направя нов свят. Знаете ли защо се сменяме така световете? Защото като падна в лава един път и умра и си загубя нещата, аз не се връщам повече в този свят. И така, сега създаваме нов свят. Айде. Ето, създаваме нов свят. Пиша нещо, какво ми падне. И аз няма така да мога. Така пускаме координати. Докато се зарежда. Що ли отдавна не можах? Не стига, че... как да обясня? Просто ме мързеше да... И вече идваше училището и в смисъл не можах да снимам, ама сега сме почивни. Възможно сега мога да снимам в момента. Така. Това... Не, защо ги взимам тези бокуци, бе? И това не ми трябва, защо? Така. Селище. Какъв е това моят късмет си за тези селища? Кажете. А пирамида има ли някъде? Пирамида ли беше? Така се казваш. Сега ако ми е наблизко пирамида, представете ли си? Сега гледаш още едно селище, само че пустинно. Опа. Какво става? Добре, легла. What? Това трябва да си го снимам. Какъв това бук? Омага, човек. Какво е това? Защо това ми показва? О, вау. Хубаво, че го снимах. На времето. Защото... това е много рядко да го видиш. И сега всички долу в коментарите. Как така е? Аз не знам как е станало това. Бъкли, не знам. Бучва. Не. Тази къща май няма. Да. В тази има само някакъв. Даже и го нема. Смятайте. Гатите къщи, брат. В тази няма ниче синче е по-голяма от най-голямото нещо на света. И аз не знам, що така е. Да бяха сложили поне един чест. Като... Охо, сега съм ги обрал. И сега техната кожичка. Thank you. И сега това ще ми потърси такива. Не взем си от те. Так, ти се базикаш, брат, за какво ги взехте 35 такива? О, моркови! И мачкай. Само това ме радва. Ако има търговия... За картофи, защо? Съсипаха тайра. Защо, бе? Защо? Тук има толкова много ферми, няма нищо нормално просто. Мале, то и да минам от джаз на един. Брат, тук сега... добре.
Защо ще сме и тези две? Кажете ми просто. Поне картофи имаше, брат. Няма за какво да са тези картофи, аз много исках. В кавички обаче. Добре, мисля да си намеря. Това да ми е къщата някъде тук. Защото това село си ме кефи. Има една наблюдателница само, което е... О, котенца. Айрон голем. Какво правиш, бе? Що тепаш? Какъв е то? Той е палил? Браво, е! Той ще е ангел спасител. Никога не съм живял в такава къща. Може би сега ще е моя момент. Тези стълби трябва да ги оправя. Така. Ето. Сега махаме всички джунджурийки на тела. Хоп. Thank you. Ще мога да търгувам с него с тези клейчета. Или там какво, не знам. Аз не съм много запозната с нещата, как се казва. Що не му... да, защото аз му махнах професията. Решил съм да... Махай се от тук, бе, знаеш колко си дразнеш. Мали, как ти дразнеш тия, брат? Чувай да си строи къщата, он да ти стои тук на главата. Слагам много. Хайде! Ето, стана търговия. Идеме да те джусна с тези тухли по главата. Аз дърво нямам, ама ще оцеля с това от чисто. Така, такова. Добре. Значи ще окрафтим тейбъл тука. И каменни блокове. 1, 2. Вратата каква да е? Нека да е такава. Мисля, кеф метал. Ще го променя. Дизайна. Ето, идеално стана. То блок, какво прави тук, е? Ето махна с това. Най-накрая. Е, така прави. Да не може никой да влиза. Това какво е? Аз не знам какъв блок е, ама... Какво се прави? Какво си сложим тук са? Така, може... Какво да са? Махам за малко, защото искам да си взема лего. Опа. Хайде мини, бе. Дебелак. Тук няма лего. Вие базикате ли се? Поне бучвата да си взема, защото поне ще ми трябва. За като чест, ама бучва. Бучви аз от отдавна не съм използвала, иначе да не. Къде да сложа? Я тук. Имам така. Отдолу ще ми е печката. Ниче. Ще го махна това и ще се сложа. Да, ще спести малко. Да, няма да го махме този блок отдолу. Сега би трябвало, че да мога да си направя такова. Печка. Що правиш тук, бе? Само дойде и ми отвори вратата. Гадняр. Е така. За какво излезнах?
за дървода. Така. Готов. Поне ще си разпознавам къщата, защото има само една така. Така. Идеална стана. Аз легло не съм си взел. Игра се базика с мен. Тук. Така си отваля. Майко ме. Нека леглото да е тук. Ето. Вече снимам от 11 минути. Така. Не махай се от тук, моля ти. Защо има селяни на моето легло? Така. И мисля това да е от днешния епизод. До нови срещи!